отново сме тук. Аз Алина. И аз Дани. За да ви запознаем с нещата, които трябва да знаете, преди да излезете от дома си. Днес до обяд ще преобладава облачно време и на места ще има валежи. Но спокойно, след обяд ще изгрее слънцето. Пътищата са мокри, а движението на предела е възстановено след снеговалежа. На 5 януари отбелязваме Попова Коледа. Това е деня преди Богоявление, Йорданов ден. Калоферци помолиха гражданите на България тази година да пропуснат и да не отидат в техния град заради пандемията, в която живеем. Днес се навършват 105 години от рождението на Иван Тодоров, български генерал и политик. Така. Да, а през 1860 година на 5 януари е роден Георги Вазов, български генерал и военен министър. Брат на поета Иван Вазов. Точно така. Цялата фамилия са известни хора и се издигнати. Така е. На 5 януари пък 1968 година започва Пражката пролет в Чехословакия. Това искаш ли да ни разкажеш нещо? Страшно положение. Това е в университета. Това са големите режисьори. Марсел Карне, другия този... Тогава кино само тогава имаше и оттам тръгна работата. Браво. Там при поляците, Кавалерович, после и Вайда, и Зануси. Въобще това беше най-хубавото време за световното кино. После киното почина. През 1990 година на 5 януари с решение на Министерски съвет е закрито 6-то управление на държавна сигурност. Ужас. Много хубаво са го закрили, то беше ужасна мъка там. Аз съм бил. Добре, ние започваме с нашето кафе. Там даваха бой на корем. Бой на корем. Викнат ли те тежкоти? Много лошо. Много лошо. А шестият отдел беше идеологическия точно. Той не беше такъв за криминални. Шесто управление за идеологията. Най-много доносници имаха те. Половината се оказа от култур трегерите. И аз си пи кафе, бе си. Ма ти си па малко кафе в млякото, прави за обратното. Аз мляко не съм пил от дете. Еми, време е малко вие ще да ме направите тук за резил. Добро утро, уважаеми зрители! Тази сутрин искам да ви съобща някои мои наблюдения относно живота в България и другощо ротеи. Напоследък забелязвам една особена тенденция в българската журналистика. Всички журналисти искат да станат артисти. Всички журналисти искат да играят роли, монолози, диалози. Само цяла пиеса още не са вързали. Особено впечатление прави Драго Чая, който непрекъснато иска да рецитира, да страда, да бъде романтичен. Нашия професор каже да се темпераментира. Непрекъснато иска да играе завалията. Пустете го в една пиеса, кешки се наиграй, да спре и да съобщава като хората, каквото има да съобщава. Защото, освен другото, той си не може. Той горкия си не може. То песни ли не пя, с много чувство, сълзи пуска. То монолози ли не бичи, то е ни спомени и така вече. Изнася се в някаква течност. Страшна работа. Озаптете този човек, вържете му ръцете и му дайте само да говори. Не са му лоши предаванията, не е лошо момчето, обаче не мога да се мъчиш да играеш, когато хич си не можеш, Драго. Пий си чая, брат, и това е. Не се излагай пред хората. Напоследък същия лукло забелязвам в едно много интелигентно момче, 120 минути дет прави, което така много хубави предания прави, много хубаво момче. Обаче и то зе да изживява. И то зе да страда сутрин. Всеки момент чакам си разкъса ризата. Съобщавай фактите, ти трябва да си безпристрастен. Не може като тия спортните журналисти, дето едни са от Левски, другите от ЦСКА и вече се сбият. Като... Абе, вие сте там, за да бъдете безпристрастни, бе, пич. Какво е това вашето? Какви сте разправи и какво е това? И в сутрешните блокове непрекъсно си говорят един с друг. Значи тази, дето ще казва времето, и другата има една аграрно момиченце, дето го води цялото преда. И сега, те са заедно от 2 часа още. Чакай да ви кажа. Е, това е Борис Джонсон, ако не знаете. Дед затвори Англия. Да. Обаче в снощи видях баща му, който даде изявление, че ще напусне острова, защото не искал да излиза от Европейския съюз. Като видях бащата, разбрах защо този е идиот. Значи,
Просто ме беше страх да си представя какъв ли е бащата на американския президент. Просто не исках да мисля тази работа, спрях. А така, да продължим с журналистите. В сутрешните блокове те са се видяли, пили са кафе, говорили са, идват заедно на работа, а едната иска да говори на другата, дето ще казва времето, като че ли кона, какво ще каже, нали, невиждани неща ще съобщи. И така говори, се едно сега са виждат. Здрасти, какво правиш? Ние не сме малоумни, ма. Освен това, ти не мога го кажеш като хората. Нали, то ти рецитираш, едно кажа, палченците на Шипка. Спрете се, бе! Абе, спрете се, бе! И говорете си вашите работи, стига. Да. А Бойко Борисов също така, много харесвам Бойко. Много го обичам Бойко. Аз просто съм за Бойко до смърт. Вчера във Варна беше там на една фабрика за печки и бойлери. Фабрика за печки и бойлери. Нали? Сигурно нямат в банки бойлери. Отиде там и обаче даде следното изявление. Българските лекари се научиха вече как да кажа да лекуват COVID. И всичките имаш там една око пред него така. Тя вече горката, тя вече говори и Бойко, тя вече беше разкопчала роклята. Значи, гледай сега, никой не може да лекува още COVID. Нали, други неща може да сбърка човека, защото той е специалист по пътна настилка, тикера. Обаче, за това дето никой не го лекува. Това все едно да обявиш, че е излекува рака. Нали? Не е излекува рака. Не мога да даш такива земле. Така че, моля ви се, ония министър с перчемчето и с бутоксчето да го сезира, че не е измислено това лекарство. Освен това, португалски учени установили, че не че от ваксините умират, ами много хора казва умират и не от ваксини. Още преди да имаше ваксини, си умираха хора. Значи, това трябва да е бати Академията на науките, тая от нашата помощна. Установили, че и преди ваксините умирали хора. Ми представате ли си, господа португалци, какво ще стане, ако не умираха? Ми той ще да е жив Ленин. Ние тогава трябваше тук да се избесим. Много ви се моля, в Португалия не взимайте отношение, като не разбирате от нищо. Вие сте мореплаватели, дръжте платната по вятъра и си гледайте работата. А ти разбра ли, че втората доза ваксини вече е пристигнала? 25 000 ама ние посрещнахме като генерал Гурко. Да. Значи, както посрещнаха Гурко, вчера всички се спряпваха там. Летище ли беше, ква? Ама като наскочиха, иде Леонид Брежнев. Страшна работа. Идват 10 касети с едни бурканчета. Реално това са за 12 500 души, тъй като нали, да, по две 20, дози да. Се поставят. Те му викат втората игла. Точно. Една днеска вика, тук е заповедите и втората игла. Губерката? Къде е губерката? Не знам, но след 10 дни се очаква трета доставка и интересно е, че от учителите, една трета от учителите желая да се вакцинират, което са почти 30 000 души. Минек се вакцинират. Което е добре, защото ще може да се възобновят. Няма лошо. Точно практиката в училищата. Ти разбрали, че другата доза сега са изпрели одобрението на другата вакцина. Да. Модерна. Модерна, сега, да. Колко е модерна? Явно не е много модерна, щом не са одобрили. Обаче, сещаш ли се какво се случва в европейската администрация, което много прилича на нашата администрация? Не са дали. Понеже печалбата на всяка фирма, която прави тия, предполагам, че бъде милиарди. Да. Поне целият свят иска, това са 7 милиарда и половина по две. Отидете се не виде. Като си е преди, че в Индия и в Китай не се знае колко хора има. Значи, сега те искат да я пуснат, да я продават, да спечелят милиони. Чиновника обаче каза, ама тук нещо. Ние казват, какво нещо бе, умират хора, даже няма да одобрим. Значи, вече в Европейската комисия, вместо ние да се повлияем от тях, те се повлияха от нас. Искат своята парса. Ама я вижте какво стана в новогодишната нощ. За изстрел. Не, в случая няма как да си помисля, че е изстрел. Помисля ми, че нещо получи инсулт, инфаркт. Падна жената. След това разбрахме, че има рана отзад, но в смисъл има кръв. Но чак когато дойде ли нейка? И мало да, застреляли е както танцуваха, обаче аз чух музиката, на която е застреляха. Никога няма да се очуда, че са извадили пищов точно тия хора. Бичеше чалга, ама такава отровна чалга. Просто да се обесиш, разбираш ли, проклет да съм.
И тази жена, е сега те явно тия хора, които слушат тази музика, ще гърбат. Това е ясно. А знаете ли, че в Международната космическа станция са посрещнали Нова година 16 пъти? Тъй като станцията прави пълна обиколка около Земята на час и половина. Тоест, нали, по 16. А може 24 часа да трае. Залепват се в началото и върват с него и то на сега отново, нова, 24 часа, голем купон. На то горе па не мога да има ядене и пиене. Е, да, то ще приедеш. Те са с хапчета. Е, те с друго се забавляват. Обикалят Земята 16 пъти. Как с друго, бе? Няма никакви жени. Не, обикалят Земята, не жената. То чулки нещо ще видиш. То да не мислиш, кой знак, какво са виждаш. Кажи сега ти, кой ще ми каниш тук, какво ще правим днеска? Днес е предимно мъжка компанията. Е, мама му стара, то върви ли на мене? Днес съм в мъжка компания, ще коментираме интересни неща. А първият гост вече го познаваш, защото е бил тук. Той е историк, анализатор, коментатор. С него се запознах, когато за предаването ми Истина ли пълни глупости ми трябваше историк, който да ми помогне да разбия мита за българската азбука, за кирилицата, защото доста хора, нали, смятат, че Кирил и Методий са... А защо не е Методиевица, интересно ми, кирилица? Именно. Що вземат само единия брат? И защо не се казва българска азбука, кирилица, но за това ще покани... Тя е глаголица таята, това е. Е, сега повече ще си поговорим с Станил. Станил, здравей! Добро утро! За много години, приятно ми отново да те посреща. Здравей, приятелю! Пак сме тук! Не пак отново. Ние отново сме тук. Вие желаете ли кафе? Пили ли сте тази сутрин? Аз съм пил кафе. Добре. Приятели, дават мляко. Да, нека има мляко. Аз мисля, че кравата дава мляко. А дори малко кафе, бе. То наистина е само мляко, бе. Абе, ви тук, абе, ви ще ме отробите, бе. Аз затова предпочитам само кафе чисто. Добре. И с захар, че иначе не става. Една капка мляко се слага, бе. Абе, ти деца ли храниш вкъщи, бе? Стара. Кирилица се казва, не Методиевица ли? Как това е? Казва се Кирилица. Значи първо Кирил и Методи в тандема между двамата братя, както се казва, водещия е Кирил. Това е човека, който е по-образования, по-можещия, по-знащия. Методи просто му е помагал. Да. Въпреки, че е по-големия. Мет. Да. Методи е Мет. То името си го е Мет. Да. И Кирчо. Е, Киро, по-друго е. Нали? Малко по-различно. И когато те правят глаголицата и техните ученици я донасят в България, Борис вижда, че тази азбука няма, тя не е пригодена за нас. Тя е пригодена за... Да, правена и граматиката на езика, и самата азбука е правена на диалекта на солунските славяни, т.е. солунските славяни... По това време те говорят източно български говор. За разлика от примерно така нареченето керамисийски славяни или битолското поле, където говорят западно български говори, тези говорят източно български говори. Въпреки всичко, тази азбука е много трудна, много сложна и много малко хора ще могат да овладеят. Затова Борис възлага на учениците, които са дошли тук, т.е. Климент и Наум, тъй като Ангелария почива почти веднага след като идва в Плиска, да я модернизират. И какво прави всъщност Кирил? Всъщност учениците на Кирил Методи какво правят? Те взимат много добре, как да кажа, взимат формата на гръцките букви като конструкция, прибавят няколко подобно направени нови букви и на базата на граматиката, създадена от Кирил, създават нова азбука, много по-лесна за освояване, която наричат кирилица в чест на техния учител. Така е създадена съвременната българска азбука, която после преминава в... редица промени и така. Не, не, тя преминава после във всички славянски народи, най-вече в православните славянски народи. Говориме и за сърби, говориме за руснаци. Аз мисля, че македонците са ни я дали. Защото те така твърдат, че те са ни го дали и езика, и азбуката. И вече крайно време да ги признаем. Какво е този, бе? Христо Терзийски. Абе, ние ги... Отново говорят. Отново говорят за инцидента, който преди малко споменахме. За чалгата. Спасхим пощо. Добре, и все пак, какво е оръжието, което е използвано? Предполагаме, че е огнестрелно оръжие. Се е застрелили, като бога, че е застрелено. Аз допуснах, че е оръдие.
Да не са гръмнали с... Как сега, военните и полицаите никога не са се отличавали с убийствен интелект, нали? Така че той предполага, че е огнестрелно оръжие, като е застреляна. Този, този все пак е началник, офицер. Би трябвало колкото да... по-голям началник, значи повече. Все пак би трябвало да може да се научи да говори нещо да каже сега. Предполагам, че е огнестрелно оръжие. Ми има изстрел, значи... Ами това ти казвам, това е изумително. Аз няма се очудя, ако накрая кажа, че някой е гръмнал някого с нож, примерно. Натам върват нещата. Не би сега, ти не си ли ги чувал, като говорят? За ПТП-та, за катастрофи, почва да говорят за някое престъпление. Ти го питаш какво стана и той започва изречение от труда. Започнаха редица измервателни процесуални и действия, което е във връзка с едно досъдебно, несъдебно производство. Мероприятията се извършиха с помощта на колегите в издирвател. Абе, кажи като човек, какво стана, бе? Какво ми обясняваш? Така почтено те питам, какво искаш да кажеш. Ужасна работа просто. Да не прекъсто е така. Мес имаме касае новината, че зелената зона се разширява с още 1000 паркоместа. Знаеш как се казва? Общината отвръща на удара. Така се казва. Не знам, но в Иван Вазов, в кварталите и Яворов още 1000 места за парк. Ама не е само това. Да. В събота. Пута. В събота вече става платена от 10 до 6 часа синята и зелената зона. Огладнеха по нова година, ухарчиха се. Е, сега в ЦГМ какво, колко параша влезе. Точно. Огладнеха по нова година, ухарчиха се и пак напочнаха. И както казва, цялата ще я направят. Поне така казва, че цяла София. Да, винаги като има актуване, има и деактуване. Сещаш ли се? Да. Ще дойде време, ще идем един ден до общината, защото то почна парното, данъците, да, автобусите, транспорта, намкво. Ще идем, ще ги изкараме отвътре, ще им теглим, както каза поп Минчо Кънчев в книгата Видрица, един хубай бой. Та хем, ние да им кандисаме, хем те да се харесат. И това ще стане. Ама аз разбрах, че на някои от хората, които живеят в района, им допада това. Ами то винаги е имало фанариоти. Значи, те е имало и за гърците да са били. Проблема е, че в тези зони, които не са платени в центъра на София, се събират страшно много автомобили от други квартали, най-вече от хора, които работят в София, но живеят в провинцията. Влизат колкото се може по-навътре, паркират си колите, държат ги цял ден и след това се нацият. И хората, които живеят в тези квартали, няма къде се паркират собствените автомобили. Въпреки, че това нещо би трябвало да се реши по... Аз съм бил общински сетник и знам точно как разсъждаваме вътре. Значи това нещо би трябвало да се... От едната страна казват, не, така с платеното паркиране ще се съберат пари. От другата страна обаче общинският бюджет е достатъчно голям, специално на София, за да могат да се построят обществени паркинзи, където хората от квартала да могат да си държат до 2 автомобила безплатно, защото те плащат данъци тук в София, нали, на тези автомобили. А за останалите автомобили да бъде някаква минимална сума, която просто да дава възможност. Ама те казват, че съберат пари. Ама за какво? За строешно. Нали се събират пари, за да направят като хората да спираме? Как така ще дойдат някакви, ще ми кажат, да кажем, кметицата от Самоковско? Така. Как така ще дойдат от Самоковско и ми кажат, къде спирам на дядо на улицата? От къде на къде? Къде се намериха тия, бе? Има едно младо, едно леке. Бонев. А, това е... Да. Няма кай да спирате. Абе, първо са образни един път поне. После да говориме, че тук отгоре си качели си пил боза. Образни са, пусни малко, стани мъж, ти ще ми кажеш къде ще спирам. Значи, господин Бонев е от една организация, която се казва Спаси София, която намери своята антиорганизация в центъра на София, която се казва Спаси София от Спаси София. Да, точно така. Значи, до там стигнахме. Това първо. Второ, докато аз бях миналия мандат общински съветник, с колегите, аз бях в тази група Патриоти за София, с колегите от Патриоти за София и с колегите от главно от ГЕРБ, че и от БСП, така бяхме направени такова, специално на тези ги наричахме Смучи София. Тези момчета, те са нямат и, някои от тях нямат и 20 години, 19, 20, 21 да. Годишни, те никога през живота си не са забили нито един пирон с ръце. Като станишката. Така, те не могат, те не знаят как се изхвърля кофта за буклуков в къщи. Той не може да си пусне прахосмокарката, но може да раздава акъл на клавиатурата на компютъра. Всъщност това са техните възможности. Те са ужасно кресливи, ужасно вресливи. Една голяма част от медиите
им дават така поле за изява, да. И те смятат, че са как да кажа, яхнали са попа, хванали са го за брадата и го управляват какво да приказва и какво не, което няма как да стане. Създават просто смях и хумор и забава в общинския съвет. Общината отвърна на удара и събота за Керпенечка. Да, да, още два квартала. Полека, далече са изборите, това не е проблема. Кметските? Общинските, да. Да, далече са им още 3 години. Много лошо. Те докато дойдат изборите, накрая ще направят на палци да ходиме по центъра, да може да провираме. Колите кай пречат ми, като ти пречат, ея Витоша, качи се горе и издълбай една землянка, като някой партизански отряд и влиза и у нея сега, какво обичаш. Само да спомена нещо, имаше едно обсъждане обществено в Общински свет, когато се обсъждаше статута на Борисовата градина. Ставаше въпрос за ремонта на Българска армия на стадиона, напрежение и така нататък. И като застава голямо обществено съзнание в архитектурния университет, една голяма зала, и си спомням, че беше дошъл някакъв от Варна, който упорито настояваше със страшни крясъци Борисовата градина да стане парк за диво къмпингува, на палатки, да няма нищо, което просто там вече включително и софийските зелени, към които аз също имам така, как да кажа, едно малко раздвоено отношение. Даже и те избухнаха в смях. Значи в центъра на столицата ти ще имаш парк за диво къмпингува, на палатки, там няма да влиза нищо. Всичко ще бъде храсти, треви и дървета и така нататък. Аз му предложих тогава да пуснем и мечки и той излезе. Направо, да е забранено да ги закачаш. Да. Когато излезе мечката... Те събарят палатката, обаче ти няма да я закачаш. Да. Просто, не само. Те те гонят да те хапнат, но ти тичаш по улицата и кажеш, ти знаеш и Чичо ми кой е. Но мечката няма да се тръгна от тази работа изобщо. Общината ще ни довърши, дано те не са скоро, след 2 години са. Изборите да ги маним тия. 3. Една мина. Мен много ме интересува темата, искам да си поговоря с вас. Какво мислите за ваксините сега, преди да си поставиш попълваш формуляр за съгласие, в който пише, че ти си наясно как ваксината взаимодейства с други лекарства. Обаче, всъщност, в кратката характеристика пише, че изобщо не са правени проучвания как ваксината взаимодейства с лекарствата в нашия организъм. Аз не съм наясно от ситура. Да, и защо пише, защо ни карат да попълваме такова съгласие? Ти би ли си поставя ваксина? Аз не те питахме на някакъв път. Категорично. Ще я поставя след 6 до месеца до 1 година. Да, искаш да изчакаш малко. Не само, аз имам антитела и мога да изчакам. Е, това е, който може да си го позволи. В интерес на истината, просто според мен трябва да си припомним, тъй като нито от големите медии, нито от министъра с ботоксчето, както се спомена тук, нито от някой друг ще разбереме точно за какво става въпрос. Всеки си има неговата истина. Тя винаги е такава някаква измислена специално в такива отношения. Така че просто трябва да си припомним какво сме учили в училище. По биология, по химия и така нататък. Ще разберем да прочетем няколко статии сериозни. Не е такива политико-аналитични, а просто сериозни статии медицински и ще разберем, че ваксината е направена по изключително нова технология. Не е имало време тази технология, по принцип в науката, независимо коя наука става, просто трябва да има време. Време, когато една нова теория или нов способ трябва да олегне, за да стане част от тази наука. Това в момента е изключително нов способ и никой не може да му убеди, че той е олегнал. Тук става въпрос, че ваксината карат лъже твоите клетки, че виждат вирус и те трябва да почнат да произвеждат антитела. Старата ваксина всъщност карва истински белтък от мъртъв вирус, за да кара организма да реагира. Тази е нова, която по някакъв начин реагира директно върху клетката, лъже с информация и така нататък. Може би ще бъде успешно, може би не се знае точно какво става. Просто те не могат да кажат даже колко време ще държи ваксината. Дали ще бъде 3 месеца, дали ще бъде 6 месеца, дали ще бъде 1 година, никой не знае. Единствените, които обявиха, че категорично, че ваксината ще даде минимум 2-годишен срок, това са руснаците. Те се направили по старата технология. Знаеш как си го представям аз обаче? Да, така е. Никой още не е проверил колко време действа и как действа. Обаче, представиш, че не е открито копието. И срещу тебе скача мечка и ще те изде. И тук долу виждаш един кол с острие. Да. Взимаш го и я набождаш, за да се спасиш.
Не си викаш, това трябва да се докаже, че е копие. Трябва да го изчакаме да действа една-две години и тогава ще е за... Тя до тогава мечката ще е изакала. Така е. Така че и двете тези са верни. Да, трябва да се разкошват, отиваме си. Да, въпросът е доколко, доколко това е мечка и доколко тя е голяма и може да те изяде. Ми не видели ли? Спреха света? Да. Мама Гъров ми го каза. Ама да кажа нещо друго. Да. Аз не съм се ровил, за да проверя, но в Хърватия след земетресенията и сега даже те продължават, пандемията изчезна. Никой не носи маска, никой не говори за пандемия, никой не може говори... Може би се изведнъж... изплашило от природното бедствие. Изведнъж се оказа, че натъпканите до дупка болници приеха няколко хиляди души без да отварят допълнителни легла. Ранени приеха ги, всички значи... лекари, които са бяха... Имало е, дайте. А, всички, ама бяха пълни. Нямаше лекари, които да лекуват другите болни, както у нас лекуваха само коронавирус и болниците бяха пълни с коронавирусни заразени. А сега изведнъж се оказа, че и лекари има, които са си специалисти в други болести. Оказа се, че легла има, без да се откриват нови, просто приеха ранените, лекуват ги, всичко е наред. Никой не носи маска и никой не споменава да се носи маска. Имаше заповед, като при нас там от здравния министър да не се събират повече от 6 човека заедно. По 50 и по 100 човека са настанени в училища и в салони, в зали и така нататък, за да живеят, защото няма къде да застанат. И никой не смее да каже нищо. Абсолютно нищо. Защото вчера четох едно писмо от българин, който живее там, каза, че напрежението е толкова високо от това нещо, че нали, хърватите толкова страшно са напрегнати в момента, че държавата не реагира както трябва, защото явно и там има неуредици. Че една искра трябва само да пламне някой да почне да говори пак за коронавирус, ще стане революция. И никой не му пука. Така е, напълно си прав, а сега нека видим рекламите и след това ще продължим с нашия разговор. А служи за реклама, служи за реклама. Никай ни е направил пак пасти с разнообразни кремчета. Ще ме превърне този човек в инвалид. Ужас. Толкова са вкусни. Обаче ми дай видица, не ми ги дай така само. Давам. Не, не може и с пръстчета, но после ще се омаже много. Може и без пръстчета. Ще се омаже много. Може и направо муцуната си забравя. Може. Пресни пасти в живота. Имаше едни с едно такова, какво беше, не ги слага вече. Е. Как се каже, оно и много добре изглеждат, сега ще ги видим. Аз между другото се бях сетил нещо в началото, започнахте предаването с това, че днес е роден генерал Георги Вазов. Да. Не знам дали зрителите знаят, генерал Георги Вазов е бил началник на българската артилерия по време на Балканската война. И това е човек, който е измислил нещо в военното дело, което се изучава и до ден днешен във всички военни академии в света. Във всички. Това е така наречения огневи вал на артилерията. Това е един способ, който пехотата върви в атака, артилерията си коригира така стрелбата, че снарядите винаги да падат пред нашата пехота и по този начин, без да я засягат, и по този начин да държат противника легнал ниско долу, без да може да стреля по пехотата. Това е един от способите, измислен по време на осадата на Одрин и благодарение на... и на него е превзет артилерийска подготовка. Да. Ама по време на атака. Да. Поддръжка, това е артилерийска поддръжка всъщност. Начин за артилерийска поддръжка. Другия брат, генерал Владимир Вазов. Мисля, че знаете кой е. Да. Той е победителя при Дойран, на който включително и надменните британци, т.е. тези подчинените на... На Борис Джонсон. На Борис Джонсон, да. На времето, въпреки че са били победители, са постарали да унижат България до дъно с Ньойския договор, когато той се е появил в Лондон, командващия генерал Милн на парада е наредил знамената долу минава победителят при Дойран. Девета плевенска дивизия унищожила 70 000 британци, французи, wow, сърби, гърци. Те, на те кажа честно, французите... Къде е имало война, все са ги били. Така е. Обаче 70 на 10. Значи на един български боец са падали 7. Те не могат да се бият с нас, бе. На едно българско оръдие са се падали 12 техни. И въпреки всичко, 9-та плевенска дивизия в битката при Дойран е загубила 540 убити и 700 ранени. Това са загубите нашите.
И това е благодарение на фортификационните съоръжения на генерал Владимир Вазов. Изобщо цялата фамилия Вазов е гениална. Да се чуди човек от този Сопот, какви хора излиза. Че до него от Карлово и Левски, то просто да се чудиш. Ами там, където османската власт е била, така за един много дълъг период, почти нищожна, са се появили наистина гениални хора. Ми такава работа ще е. Да. За французите два пъти през 20 век германци им обявяват война. Значи, като се обяви война на Франция от Германия, ти още докато не е почнала, можеш да обявиш живо предаване от Триумфарната арка след 2 дни. Германците са там. Абсолютно сигурно. Да. Французойките си знаят. Едната вика от балкона, Женвиев, ко стана? Другата вика, обявиха война германци, тя отивам да са мия. И се прибира. Сигурно е, че ще дойде, че ги почнат. Нали разбираш? Те отишли с едни таксита. Нали го знаеш това? Няма ли какво да ги транспортира и те са ни шишенца плетени с винци и ни мустаци сучат. И колкото можали с камиони, колкото не, мобилизирали парижките таксита, ги закарат на война. Как шиш на война с германците, са биш с таксита, бе? Абе ти къв имаш ли, бе? То има друг... Нямат. Защото и Първата, и Втората световна война германците влизат във Франция от едно и също място. Да. И французите, да. Французите правят линията Мажино, тя стига до граница с Белгия и там свършва. И спира. Да. И двата пъти германците минават оттам. Защо трябва да минаш през една линия, загубиш маса хора, като може да заобиколиш, не? Елементарно. Много е хубаво, да, даже някой твърдеш, че те вече са били пред Париж в линията Мажино, вътре не знаят. Да. А то вътре има влакови композиции, които разнасят снаряди, асансьорни устройства за оръдия, там спят, там едат. То стотици километри. Да, то е много тежко фортификационно съоръжение. Тя германски казва, кой ще бъде така отстрани и влез. Да. Вижда, французите любовта са измислили деца, вика. Всичките тия термини на покер и на комар, всичко това е на френски. На покер е колор, не е калор, нали? Сега тожур мусю на рулетката. Това сега, да, но за война ги нема. За любовта да ти кача, има друг лав. Поне в нашите среди исторически така, гърците измислиха любовта, после римляните и развалиха, като добавиха жената. Така ли излезе? Както виждаме, сега правим героични усилия да се върнем към гърците. Вече виждам го. Ами да, предния път си говорихме за тази работа, просто усилията вече дават така резултат. Дават плодове. Че мъжете преди си чакахме заедно повиквателните за казармата, а сега си чакат заедно поръчките от Орифлейн. Да. Има го, бе. Има нещо, бе. Има го в Илиадата, бе. Ахил решава да влезе във войната и те печелят срещу Троя, защото убиват Патрокъл. Това е положението. А Патрокъл е той да живее в палатката на Ахил. Той е сърдит на Агамемнон, си ходи. Събира ги неговите да си върват към корабите, а няма ли го Ахил, те не може да спечели войната. Да. Защото той е полубог, нали така? Да. Обаче он е Патрокъл да вземе се облече с неговите дрехи да се бие. Те го закурят. И го убиват. И тогава Ахил се връща да се бие. А защо толкова го боли за това Патрокъл? Е. Малко работата е... Та, любовта е... Мъжката любов е безгранична. Да, много силна. На голяма привързаност. Ами... Лоша работа. Нали гледахте филма за Александър Велики? Май да. Гледахте ли го Александър? Потресах се, не искам да го погледна повече. Потресах се. Просто е потресащо. А, е истина. Барем да не го бяха показвали. Що ще ми го показваш? Остай ма си въобразявам разни неща. И е една позната, прочела книгата на Ален Делон. И вика, разочаровах се, цял живот съм била влюбена в него, разочаровах се. Възможно е, да. Викам, що четеш, ма? Остай си, така да ти е кеф. Остай си, не вежа. Като говорим за рождение, ние съм си скарала супер любопитната новина. Бай Сандо, имаш да гониш. Най-възрастният човек на света е навършил 118 години. Това ще рабаш, че е жена. Жена е. Японката Кане Танака. А рекорда се държи от французойката Жана Калман, която през 97-ма почива на 122. Учудващо, че е умряла. Значи имаш още... Жените са безсмъртни. И умарят мъжете. Нищо не умарят. Те са безсмъртни. Ние си умаряме сами. И това е верно, ама... Един анекдот, да ти кажа по този случай. Имало конкурс. Някой да опише...
щастието с няколко думи. Спечелил човека, един мъж, който казал, жената спи. А, кратко, да. А жененият съдия, председател на журито, казал, гений. И се затичал към къщи да я приспи неговата. Това е положението. Сега македонците напоследък пак са такова. Кажи ти като историк нещо още за македонците. Аз тази тема много мога. Ние с него имахме предаване. Дали Македония е част от България. И 90% от анкетираните на Витушка наживо казаха да. Е, защото са българи. Ако отидеш в Скопие, 100% ще кажат не. Как не ма набиха някак? Да, и като го питаш, добре, дай документи. Даже и историчарите техните, дето са на изкавички, така кажеш, добре, дай документи, дай документи за това, че вие от както свят светува сте си македонци. Че има държава още. Не само, че са македонци. Да. Че по происход са македонци, че идват от античните македонци, че са... Ма те са гърци уния. Не само, че са гърци. Те не са и там. И аз винаги, когато влизам в някаква полемика с такива македонстващи разни такова, ги питам, добре бе, защо... Да кажем, една източна римска империя, позната у нас като Византия, когато завладява българското царство, цялата западна България, нали, Скопия, Охрид и така нататък, нагоре като тръгнеш днешно Косово, цяла източна Сърбия с Белград, Браничево и така нататък, всичко това нещо носи името Тема България. Тема е административна област в Византийската империя. Ами Белград е бил доста години със статут на главен град, което значи окръжен. Той е граничен български град, огромен. Да. Той в интерес на истината и Пеща е български град, Буда е франкски град. Така че там не го знам. Още преди да дойдат унгарците тук. По времето на франките, от Омуртаг насам е това. Даже от Крум. Обаче въпросът е, че този район, тази цялата част, включително надолу, една голяма част от сегашна Гърция и част до почти до Солон, това нещо носи наименованието Тема България. Тема Македония е от Кавала са на към Солун, Цариград. Бе. От Кавала към Цариград. Даже не стига до Солун. Това на е Тема Македония. На 20 км от Солун е тази столицата на Филип Македонски. Ми да. Аз ходих. И те много добре знаят. Значи Византия много добре знаят. Всички византийски управници много добре знаят къде са живели древните македонци, кои са българите, къде живеят българите, какво представлява тяхното царство. Самия Василий II, българоубиец. Не македоноубиец, и на този въпрос не мога да отговоря, що се казва. Не се казва македоноубиец, като е клал главно в оная част. Самия той пише като съвет, има няколко документа, един от пише като съвет към неговите наследници, как българите са кораф и непокорлив народ. И ако искате да си нямате проблеми с тях, нали, защото една бъдеща война няма да завърши, аз лично смятам, че няма да завърши добре за империята, няма да им пипате църквите, книгите и данъците, а ще ги оставите каквито са били при техните стари царе Симеон, Петър и Самуил. Не, факт. И ние оттам знаем какви са били данъците по времето на Симеон. България. Първото царство. То сега, тогава е ясно, че няма нищо ми. Сега е много интересно как на белото черно кажеш по всеки ден. Това е същото, както примерно един народ в две държави. Примерно австрийци и германци, те са с един происход, но едните са австрийци, другите са германци. Австрийците викат на германците селени, нали, селените народ, защото империята е Австрия, нали, Австро-Унгария, Хабсбургска империя, това е. Унези пък им викат, че как беше, те си имаха много интересно наименование, че тие преживеят по горите нагоре, там най-вече по Алпите и така нататък. И защо, но са, общо взето се майтапят и най-вече така имат едно уважение. Никога австрийците не са казали, ние говорим австрийски език, ние говорим немски. И говорят литература немски. Те и швейцарци са така. Да, те пък са разделени на три. Да, видях, че вторият гост. И вторият ни гост. Така. Може ли да ни го представиш? Представям го набързичко. Бай Сандо, следващия гост, с него се познаваме от доста време. Работили сме за сферата на танците, на шоуто. Той е артист, продуцент, има невероятно светлинно шоу Волчо, в което дори аз съм участвала и много ми е драго да ви представя. Стефан Роглев, здравей, Стефчо! Здрасти! Добре дошъл в нашата кафене.
За много години. Една ръка да получава, аз забравих какво се здрави са човек. Да ти кажа, да. Той умруци получавам, товарти получавам, то някой бягат. Здрасти. Здрасти. Изглежда тия светлинните работи са тежки. Тежки са. Защото трябва да се дигат. Здравей. За много ви. Вие желаете ли кафенце? Може, да. Добре. Да се събудим малко сутрешно. Как си стеш в новата година? Добре. Рано я започвам днес. Да, да, да. Да, малко, нали, не за в нашия стил това на хората с нощния бизнес. А разкажи сега, като няма участие, няма и нощен живот, с какво се занимаваш, как ти се отразява всичко това? Добре ми се отразява. Хубава почивка. Заповядай. Мерси. Повече време за семейството? Повече време на семейството, повече време за бабене на деца. Така че... Той е малък още, нали? Малък е. Щях да питам за малък е. Колкото е малък, толкова е голям вече. Той ми прави вече на диви щастливи вкъщи. Гледам снимки, да сте живи и здрави, наистина. Мерси, мерси. Пожелавам. Искам да се включиш, коментирахме за ваксините. Ти би ли си поставил ваксина и какво е твоето мнение? Вчера слушах изказването на една адвокатка по медицинско право, че ако ние получим странични реакции от ваксината, които не са описани в кратката характеристика, ще бъдем обезщетени. По какъв начин? Сега това вече е другото. Законно в България как ще си получиш обезщетението? Но ти би ли си поставил и въобще страхуваш ли се от страничните ефекти? Мен не ме е страх от странични ефекти, но, но не бих си поставил. Не бих си поставил, защото там пише, ние не носим отговорност. Какво ще се случи с вас след поставянето на тази ваксина? Мен това малко ме плаши. На всичкото отгоре те кара да подпишеш формуляр, в който заявяваш, че си съгласен как ваксината влияе с други лекарства. А всъщност отдолу пише, че въобще не са правени такива изследвания. Те може би дават някаква брошура, в която четеш с това лекарство влияе по този начин. С това така, четеш първо сценария и после се подписваш. Ами не, дори не ти казват. Дори не ти казват, искаш да се подпишеш, че ти си запознат как ваксината взаимодейства с лекарства. И това е полемиката. Защо не прочетохте малкия шрифт? Това ми звучи по два начина. Едното е като договор с мобилен оператор. И другото е, бе, никой не носи отговорност. Чакай, бе, като кутиеш, купуваш си, да кажем, клечки за зъби си купуваш кутийка. Има някаква гаранционна. Ако ти се щупи клечката за зъба, производителя ще носи някаква отговорност. Има гаранция. Не носи. Нали уж това казва, че ще има обезщетение, ако старичните ефекти не са описани в кратката характеристика. Към кого се обърна? Към филанкишията? Към арменския поп, към Свети Петър? Към кого да търсим? Започва разследване, за да се установи откъде е причината. Дали е поставена неправилно ваксината, дали при пренасенето по някакъв начин се е нарушил нейния състав. И в зависимост от разследването. И после господин Ботокс се появява по медиите и казва ми, разследването установи, че... че няма нищо. Че не можахме да намериме нищо. А защо тази ваксина, при положение, че човек има изградени вече антитела, при положение изкарал въпросния вирус, той отново трябва да се бие ваксина, която да създаде антитела. Антитела на антителата ли ще създава или нещо различно? Това не мога да разбера. Ти имаш антитела. Да, аз имам много приятели, които имат антитела, хора, които... но въпреки това те казват, нищо, ти си го изкарал, но въпреки това би си една ваксина, ма що? Да не ходи бадева. Да, да не замин. Що се похарчам пари? А ти го изкараме ли така? Мисля, че всички сме го изкарали по някакъв начин. Аз по много лек начин го изкарах. Просто това питам, загубих обоняние за близко 2 месеца. Нещо такова. Смисъл, доста време нямах обоняние. Да, също. Вкус имаш, нали, усещаш си вкусове, обаче обоняние ни ракия, вода. Не няма разлика. Викам помощ от приятел, викам да кажи коя е водата, че да е. После се разбира ракията, вода. После вече като почнеш да ходиш малко така. Тоест, да, ами аз сега четох, че Глория певицата, тя също сега се заразила, била първо добре, обаче пише в Инстаграм към своите почитатели, хора, не го подценявайте, всъщност е по-опасно и сега е във ВМА всъщност. Настанен на лечение, затова така ви питам. Защо... Има хора, които не са много карат зле. Смисъл, всеки го кара, организмът е различен при всеки човек. Един го карат зле, други добре. Точно. Примерно има и смъртни случаи на много млади хора, които не са нямат заболяване. Това казва, че се получава при положение, че организмът има прекалено силна имунна защита и тази имунна защита вече тя е толкова силна, че тя убива организма след като се е заразил с този вирус. Точно така. Хора с... Примерно аз имам такива познати, които са с... Те са културисти с здрави тела, с здрав имунитет и въпреки това ги уби. Което, нали, не е толкова
Все пак сега не мога да убива само интелектуалци, нали, бе? Ще останем после гола вода. Аз смятам, че голяма част от смъртните случаи се дължат на късно ходене в болни обикновено. Да. Здрави физически хора, които са свикнали, нали, с много мощни методи. Той се закаша, нещо му става. А, не, няма да... То ще мине. То ще мине. Точно. Първи, втори, трети, четвърти, пети ден. Една седмица, 10 дена. Като отиде тя пневмонията вече пламнала целите дробове и той приключва. Няма, значи, ако пневмонията хване двата дроба напълно, да, запуши, дори в момента, в който отиеш болницата да си добре, на следващия ден вече си приключва, защото няма с какво да излекуват. Няма толкова време да задейства антибиотика. И голяма част от смъртните случаи са точно на тази база. Обикновено най-здравите, физически най-здравите, най-яките хора, тези, които спортуват, ако не се усетят на време да отидат на третия, четвъртия ден, най-вече на четвъртия, всичко заминава. Ето. При възрастните хора е същото. Те са свикнали, минават... Български начин гриповете, се лекува. Гриповете минават... Е, бай, само пите. Той ракия. Една ракия и шми. Ракия, греяно вино с черт пепер и чесън. Увърти и всичките бацили умират и това. Това помага преди да го хванеш. Хванеш ли го, вече не помага. Някога май и преди да го хванеш пак не помага. Не, помага, помага. Помага. Долу. По-хубава, от тая по-хубава защита нема. Маска, една кирлива от тензух, прасни половинка ракия, да виж как всичко е изгорело вътре, вирус, какво ще има измрело. Ако се надеш с чесъни хора, около теб няма да се навъртат. Една глава чесън, хората не ме интересуват изобщо. Кога става въпрос за оцеляване. Аз ще наем с чесън и то ще умори всичко. Както ще се наел с чесън в градския транспорт и се возиш сам. Социална дистанция е абсолютно. Даже и проверка за билет може да не бъде. О, да, сега слушах вчера за глобите пак, че имаше. Точно така пак. Общината отвръща на удара. Да. Е гладна общината сега, трябва да се яде. Страшна работа. Глоби, много. А вие разбрахте ли, че след 1 октомври ще може да посетим Великобритания само с международен паспорт? До 1 октомври можем с лични карти. Обаче след това, да знаете... Крака ми няма да стъпи. А да го мислят 6000 български студента, които учат там и тази година таксите ще им бъдат доста, доста по-високи. Еми сега... Как мислиш Брекзита ще се отрази на... На кое? Ми, да, не знам, на България, на взаимоотношенията. Да си учат тук, бе. Кое е това? Та мода напоследък да ходят да учат по майка си. Абе, учете си тук, бе. То май ама скъпо. Мика, скъпо ми е. Ми, що го прати там, като ти е скъпо? То е скъпо там, да. Еми, що го пращаш, като е скъпо? Ме аз всякакво правя, ми фанима за носа. Но тук има университет, си учи тук. Ми да се връща и то хубави университети. Да, в крайна сметка Софийския университет е изкарал доста, и не само Софийския, и Великотърновски са изкарали доста учени, и то световно признати учени, така че ако не искат да си ходят там нещо да им е скъпо и не могат да се оправят, идват тук, записват се всичко. А ако не, да не се оплакват. А може да, да е модерно така. Аз съм учил в Англия, смисъл. Да, не звучи някак си по-престижно. По-престижно. Там е проблема. Аз ще кажа как е модерно. Отиваш за един месец, даваш некой лев на некой мошеник, опечатват ти една диплома. И се връщаш обратно тук. Идваш и я слагаш в рамка. Защото по-тук по-пора по-ефтини са рамки. Ама шофьорските книжки не слагат рамка, и после ходиш по предприятия, слагат за началник, къде сега скоро в Пловдив фанаха една, шеф в общината, шеф на рамко, шеф, тя не е, бъкел. Диплома кака имам, отиват в университета, няма такава ученичка, тук не имам така. Отиват тук магистратура, няма такова нещо. Те са забравили сигурно. Страшни, какво ще даваш ти пари 5 години да учиш? Ти знаеш какъв скъп град е Лондон, бе. Пък там не може да търпи, бе. Там един трамвай е 12,50 се качва на трамвая. 5 паунда. Какво прегаш? А отиват там да учат, после да отзат такова. Няма такива неща. Тук. Всъщност сега, ако отидем ли в Лондон, имаме половин година престой възможност. От там нататък вече трябва да си изкара визи. Към половин милион трябва да имаш, половин година ще изкараш. Ама я вижте, дали ще го има мъжкото хоро в Калофер утре. Ей, не съм спал с нощ. Трудностите... Така се притесних за това хоро. Надяваме се, че ще е еднократно това затруднение с традицията на мъжкото хоро в Калофер. Аз искам да кажа нещо друго, винаги съм го повторял. Значи на този ден, като че ли бледнее, другият основен празник в Калофа, това е рождението на Христо Ботев. Mm-hmm. Затова приканвам хората, нека да дойдат там, голям поставят, имаме възможност нали, да се от адреналина не усещат. Аз не мога не от адреналина, ми е от виното. Цяла нощ пият. Кьорки да. Тук влизат сутрин. Да. И въобще 3 дена не може да спим. Какво ще правим с колото в Калофа? Абе, кой ме интересува, бе, брат? Водата си. Ти скачва ли си на кръст?
Как ще скачам във водата зиме, бе? Да съм луд. Зима. Ще хода зимата във водата като откачен. Аз да не съм от Мурманск. Молица! Три дена се занимаваме и кмета на Калофер е най-големата звезда в телевизиите. Ох, сега какво ще правя хората, как ще дойдат, пак как няма да... Бе, няма да играете крокът, не може, бе. Бе, на 2 метра с едно въже се фанат и ще... Да, няма 2 метра. Аз пък бих го посъветвал кмета, понеже това наистина е традиция от прастаро време. Аз бих го посъветвал друго. Ми да вземе пример от габровската кметица. 4000 души на концерт. Габрово на 30. Разбрахме пък, че стана така, че тя сега ще плаща главата тя. Няма те габровци, да като дойде време за даване, не са силни. Дама, тези организациите, които са гражданските, сега ще съберат от участниците се такова, доброволно всички са заявили, че ще се платят и ще си ще платят гола. Кметицата, я. Няма. Нищо няма. Значи хората ще излязат на улицата. Габрово да извади пари това. Не, представи как се събират пари у Габрово. Това некои трябва да стои две години в центъра за една маса. Ще ти кажа там защо. Там корени да пусне до некои лев. Те, там е... Една дето в Габрово казала, близалка му купил и на третия ден жената казала, бе, остави го да отвори, да махне найлона, бе, от близалката. Той му е дал с найлона да ближ, да не се хаби. Ами това не е така, тати вика, ако слушаш, нали, ще те заведа в мола да видиш как децата ядат сладолет. Жена, колко градуса е вкъщи? Станали сте, колко градуса е вкъщи? Вика 15, а отвънка колко е? 25. А отвори прозореца, влез на другите 10. Това е положението. Габрово не приха нарушение, си цакат. Какво толкова? Ама аз ти кажа защо доброволно ще си цакат. Що? Щото е анти. Типично по-български. Ага. Значи това, понеже държавата го е казала, т.е. министър го е казал, те казват, ми няма па да е твойта, ние сега ще си защитим кметицата, защото тя на напси той, бе, дето е вторият човек в ГЕРБ. От него взима сила. Той се, те знаят, че той е... Той е силният там. Вицепремиера се опита да ги направи европейци, ама те са си българи, да. Те казал, направете го, аз тук ще ако ще направи това. Габрово, между другото, е много интересен град. Там, нали, европейци, не знам какво, Томислав Дончев, вицепремиер по европейските политики, фондове и така нататък, изобщо там ГЕРБ си пече това, нали, на времето СДС. Абе, в целия град, две трети от улиците носят имената на руски генерали и офицери и габровци, като говорят за Шипка, не му викат Шипка, му викат Столетов връх. В Габрово има само две улици. Аз съм 100% габровец, да. Не съм народен от Габрово, да. Габровец. Аз съм раждан от Габрово. Има две улици, успоредни, това са, другите са. Да. Брянска, Орловска, какво беше там? От Габрово ще и двамата. Аз съм Габрово. Прибери пастите. Ние ще ги прибереме, а вие какво мислите по тази новина, която в момента разискват? Че отварят музеите. Ама май 30%. Там поради хора, така че какъв проблем? В България, да. В Венеция остава затворено до 14. Ще започнатме деня си днес заедно. Мисля, че до 30% посещаемо за музеите, да. А как се знае колко поемата да се изчисли 30 от тях? Е, може би дистанция. Квадратура. Знам, аз всеки път, като ти в музей, не се срещам с хора, не знам. В музей не съм... Не е модерно да се ходи там. В музей не съм ходил, не знам колко време. Аз в училище последно, като бе ходих. Баща ми едно време водеше в този, дето има препарирани животни. И ние ходихме там. Нали? Сега има един музей на иллюзиите, много е интересно там. Правиш снимка и стоиш с главата надолу. Ти си ходил при господин... Искаш ли да отидем скоро? Не, той тогава нямаше никакъв Верон. Значи, аз съм бил на 5 години. Ти си, да. Но нека първо да видим рекламата, какво ще обсъдим, в кой музей ще отидем. Никога. И какво си говорихме преди това за Брекзит, коментирахме? Ти зададе един въпрос, как ще се отрази Брекзит? Какво има да се отразява? Значи България контактува и с държавите от Европейския съюз, демек нашите партньори, така да се каже, и с държави, които са извън Европейския съюз. Да. И започваме да контактуваме с Великобритания като държава извън Европейския съюз. Няма и списа се, че може да има затруднения по пътищата, при пропускването, да има опашки. Аз заради това питам дали нещо. Няма страшно. Ходят редовно до Одрин и Истанбул на пазар. Значи свикнали са с задръстването и проблемите. Всичко е наред. Да. Аз не виждам кой знае какво трябва да се обръща внимание. Просто малко се пренатяга темата, защото това е за първи път в историята се случва една държава доброволно да излезе от Европейския съюз. И никой не иска да каже защо.
Тоест не правят анализи защо или се опитват да ги правят, като ме те излезнаха, но те сбъркаха. Може да не са. Нека да видим. Ама те вече вакцинираха милиони, защото не ги командват тия чиновниците от Брюксел, негодниците. А Израел 1 милион вакцинираха. Англия е почнала от декември. Не питат никой, взимат си решения сами. Това е положението. Суверена държава. Ама когато си в Европейския съюз не можете, а Германия е голема, ама не, трябва сега да почне. Те ще ни кажат какво ще прави. Е, да, но пък когато имаш нужда от подкрепа. А, чакай малко. На нас турските султани не са успели да ни кажат какво да правим. Тия ще ни кажат. Ами нали виждаш, че те командват? Не, още малко. Мисля, че ето първия развод е на лице. Едно време, като бехме в училище, нямаше разведени родители. После един се разведе. И след това тръгна лавина. Като повлече крак. Да, и сега 85% от хората са разведени. Нещо, гледай сега. Има поговорка, или която куче на зала, усе е побеснела. Ма тя Унгария е тръгнала. И Полша е тръгнала. Той Европейски съюз няма да прокопса. Аз ти кажа. Докато се държат, докато администрацията в Брюксел се държи като съветската администрация в Москва преди 89-та година, наистина няма да прокопса. А те се държат точно по този начин, даже все повече и повече се приближават. Виж сега, какво ще кажа. Една държава, която е командва жена. Молете се. Може да има постове, обаче е, виж, Германия. Прибраха всички арапи при тех и сега се чуят какво да правят. Виж и тази фон дер Лайен, там как се казва, Урсула, и тя се обърка. Ама вика, ние мислихме, сега не знаехме кои вакцини ще бъдат одобрени. Ами те и другите не знаеха. Мигар некои знаеше. Как извън Европейски съюз решиха, пъти не можа. Руснаци, евреи, турци, китайци, англичани. Как те разбраха, пъти не разбрама Урсула? Това е положението. Чиновници и такива бюрократи. Един път минава през една машина, там идва тук и тук през другата машина и става дреп. За съжаление, така. Това е положението. Така че това е за Брексита. Няма какво да го мислим. Брексита е факт и няма какво да го мислим. Искам да направим манифестация. Когато е рождения ден на Европа. Както на 9 септември. Само че на Европейския съюз. И на тая дата ще викаме мавзолей. Нема, ама ще им дигнат една трибунка. Трябва да се вземе решение дали когато се подписват Маастрихтските споразумения или когато е създадена съюза за въглища и стомана на Дегол. От Дегол некъде е. Кое от двете е рождения ден на Европейския съюз? Защото, нали, ако е онова на Дегол, то няма нищо общо в момента с конструкцията на Европейския съюз. Онова е замислено като конфедерация, суверенни държави, които имат само икономически съюз. Общия пазар. Да. Но само икономически, иначе са си отделни суверенни държави, няма обща администрация, няма нищо. А ако е вече Маастрихт и така нататък, това вече е друго. Абе няма значение, че изберем една дата. Кое ще е рождение? Може на двете пътло. Въпросът е да направим манифестация. Слушайте нещо. Е, така ще стоят. На едни платформи мъже и жени ще пускаме, които ще държат европейското знаме. Преди да държаха Ленин. Не, ще държат знамето на Дагата. Да, а преди държаха петлъчката, ще викаме ура, ще има момичета с такива колички, дето викаха БКП, сега ще викат, кой ще викат, Урсула. Нищо няма да викат, може да преквалифицираме, за да няма протести, антипротести, ще преквалифицираме гей парада в София. София прави, че го преквалифицираме на такова нещо и ще си върви. Ма що ще ги пращаме, те там има повече от тук. Не, няма да пращаме, бе. Тук ще си го направят. Те ще си го правят, че това е за рождения ден. Само нямаме мавзолей. О, байка, да я виж какво правят хората по морето. Тичат. Гледай. И после ходят спасителните и трябва да ги свалят. Единият беше по джапанки, че не отия на баня. След кроса предстои серия от физически натоварвания. Виж какво, такива е имало халипави, имало винаги. Да, ма не, гледай, продължават. Да, не? Вчера спасителите едва ми свалиха двама от тия. Да, това, което е съвсем... Поне продължават. А слушайте сега, бай Сандъл, за първи път през 2020-та събираемостта на глобите към пътна полиция мина 100 милиона. 100 милиона са... За първи път. Удраха ни кожите от гърба. Как събра 100 милиона? Ризите ни свалиха и гащите. Майко! Мисля и, че нямаше толкова катастрофи тази година. Между другото, по коледа... Това не се пътуваше. Да, може би заради това. Над 100 милиона. Ми ваксините струват пари, бе, човек. Ти как мисли? Трябва някой да плати тия ваксините до оптималното. Откъде държавата ще вземе? Как ще има катастрофи, като те бяха затворили градовете по едно време? Да. Кой да пътува? Така е.
Ама винетките, като половината година не напуска да пътувам, никой не върна парите от винетките. Да, между другото, аз си взех едногодишна. Никой нищо не ни върна. Аз даже моята бях забрал. И аз сега се сещам, като ми казваш, че имам винетки. Когато вика ти върне Топлофикация парите за винетки на Тагаз, тогава. В интерес на истината, тая работа с ваксините и ограниченията за това е много смешна. Аз винаги и продължавам да си мисля и все повече се убеждавам, че здравният ни министър взима абсолютно неадекватни мерки и заедно с щаба правят някакви страшни изпълнения, които, понеже не могат всички да бъдат някакви специалисти, ходят, убеждават, те самите не знаят какво правят, но убеждават останалата част от правителството, че така трябва. Правителството взима решение. Никой не можа до ден днешен да ми отговори на въпроса. Било научно обосновано. Кой го обоснова? Никой не можа да ми отговори на въпроса. Вируса се разпространява по въздушно капков път. Да. Е така. Да. Защо забраниха на децата, до 18 години да спортуват на открито, т.е. лека атлетика, футбол, да, и затвориха фитнесите, където пък след началото на пандемията фитнесите, след като ги отвориха след първото изключване, хората бяха направили, аз не съм влизал в фитнес, хода редовно, не съм влизал в фитнес, който да няма дезинфектанти, кърпи, пръскат се пейки, да, лостове и така нататък. Хода сутрин рано, ходехме 3-5 месеца, ходехме 12 човека сутрин, един ден се разболя. Защо затвориха фитнесите и защо забраниха на децата до 18 години да тренират на открито футбол, лека атлетика? Кой? Как се разболяват тия деца на открито? За мен цялото затваряне нямаше абсолютно никаква логика. Значи ти си затворен, няма заведения, няма дискотеки, няма нищо, обаче пък градския транспорт, човек върху човек. Точно нали? Да. Което е, няма... трябва ходиш на работа. Хипермаркет. Значи, ако ще затваряме, затвори цялата държава за определен период от време. Ама няма откъде да идва мамбо. Значи не е само това. Ама пък туалетната хартия свърши. Да, примерно. Има, значи, аз, моето мнение е следното. Има примери в историята как се лекува пандемия. Това ще чак да те питам. Заразата със Едра Шарка в Москва, мисля, че беше 67-ма година. За един месец. Никой не познава болестта, идва от някъде от Индия, дошла. Човек ходил там от Руската академия на науките, ходил в Индия, връща се. От него започва, пламва целият град. Пълно затваряне, военно положение, военните разнасят храна по домовете, не излизаш от къщата си, не прекрачваш прага. За един месец е създадена ваксина и са ваксинирани 8 милиона. Еми, значи може. За един месец. Армията опъват палатки, значи създават ваксината, опъват са палатки, всички военни медици, които са в армията, се включват, обикновените медици, почват да слагат ваксини, кварталите върват под строй. От толкова до толкова часа тия блокове, от толкова до толкова часа тия блокове. Жени, мъже, деца, старци, всичко минава ваксината и се прибират. За един месец всичко е ликвидирано и града се връща на работа. А коя година? 67-ма, мисля, че беше. Ама то 67-ма година лесно ги затвориш. То фактически държавата е била заградена така с тия палатки. Не, те просто са ги прибрали към Москва. Не, защо една съвременна държава не може ли да направи така организация? Защото сега сме в либерален... Строй. Либерална демокрация. Не исках аз да го кажа. Тук го влачим, го тук. Агония. Да. Е, така се прави. Затваряш го, всички са доброволци, нали? Който иска да ходи доброволец в армията, отива. Прави се това нещо, учените работят, изкарват ваксината и край. Ма те се без това искат да правят армията. Този викаше Каракачан, като е много хубав човек. Сега има доброволна служба. Доброволна, да. Ама аз да го питам, той като служи, помни ли некой да е казал, искам да служа? Доброволно. Е, дали искам, то е същото. Думата искам, точно, глагола точно, това казвам, че и някой доброволно да иска. Как така ще дойде някой доброволно? Ти лут ли си? Ние бегахме през оградата. Да. Некъде да мръднем на некое кафене, да видим нещо. Да. Ама сега па си спомнеш с кеф за тая работа, нали? Виж какво ще ти кажа. Не ми беше много кеф. Обаче имаше и хубави неща. Не мога да отрека. Ето. Когато си млад, на какво ще я въртат, ще намериш нещо хубаво, защото си млад. Ами да. Най-хубавите години на мене, сега си спомня, ми се струват в Димитровград. То град нема. Обаче на мен ми е най-хубаво там. Що бех млад. Да. Това е цялата работа. Сега, ако ще ме пратиш в Монмартр, все тая. Нема да ми е хубаво. Е, тогава пък съсети за София и така. Ето това ще е докато съсета и после спомените ще кажат... Е, тета топлят. Но нема да е от COVID, да знаете.
Нема се дам на един дреслив грип. Ще му се не види. Ти може да не му се дадеш, ма те ще напишат, че от COVID. И така ще а стане фанатик. Виж какво ще кажа? Като умра кощът, като умра кощът, на мен е дърва да секат вече. Не ме интересува. Он е дето викаше. Ами мисля, вика, че е с огнестрелно оръжие. Те гръмнали жената, министъра вика, то, мисля, че е с огнестрелно оръжие. А то умра от COVID. Не, вика, ние стигнахме до заключение, че е с огнестрелно оръжие. Да, министър казва, мисли, че е с огнестрелно оръжие, защото е гръмнали. Викам, ако е гръмнат с нож, това е друго. Нали го знаеш за полицай и вазата? Купили ваза, ще я дават на шефа един, я гледа, гледа, тя няма гърло, бе. Как ще му дадем? Той гледал към. Ти мани няма гърло, ми няма и дъно. Това е положението, брат. Байзанда, слушай, ти ви водеща посрещна нова година като пияна и стана звезда в интернет. В действителност са имали ефир на живо и водещата е била по Фен ТВ. 6 часа пияна. Еми, че на нова година какво да е? Се извикали. А, ще се видя. Те са дигнали от масата. Тук може да си пием, значи всичко, виж хората. Отутре ще донеса водка. А да как водка в кафенето? Ще сипаш ракийка? Че, една... А, не, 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 да, ракия. Една водка, водка с лед, един сок и едно кафе. Какво ми е? Аз гледах между другото, че Фен ТВ се търсят водеща. Не знам дали за месечка на въпроса. Може, може, може. Значи, какво като се е напила? То човешко. А вие какво правихте на новогодин? Ти сте Евчо. Аз ли? Бяхме се събрали на домашно. И ние, аз бях вкъщи. Ма бяхме на 2 метра, нали? А, да, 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 с дистанция, да. Дезинфектанти. Ама къде да идеш? Моли да идеш, заведение, работи ли като хората? Еми имаше хора, бяха отишли на хотели, да, и знам, че... Ама кръчмата, до 10 часа. До 4 часа е работила кръчмата, ама това... Ма, е, да. Гледайте, супер модел на вселената. Кой? Е, това момче. Браво. Супер модел. Малайзия, да участие... От Пловдив, но той е майничка. Още от началото на 2020, но в последствие с обстановката, е, с вируса е, и така нататък, всичко стана онлайн. Конкурсът се провел в 2 етапа. Първият – онлайн гласуване в страницата на организаторите, а за втория се класирали 5 мъже и жени, които били оценявани от 10 член на жури от цял свят. Заради пандемията, Искам да публикуват официално, понеже казвам на Вселената, искам да публикуват официално как са гласували извънземните от Алфа Кентавър. Да. Защото на Вселената... Не, те до Марс стигат, повече не могат. До Марс иначе иска повече години да дойде информация. Еми, значи марсианците да видим как са гласували, защото ми е интересно. Че ли жива хубаво, че е? Кое? Всичко хубаво от Пловдив. Да, да, жив и здрав. Добре. Тук Пловдив, Габрово. Да, малко така сте от периферията, ама кога да ме правя, ще ме изтърпа. Три гласа не са стигнали Търново да е столицата. Ама то да ти кажа честно, трябва да е Търново. Тя си е била преди и е трябвало още след освобождението Търново да направят. То, ако става за въпрос, и Охрид е било столица, нали? Трябваше него да направи. Е, ма, ние след освобождението Охрид не е било в нашите рамки. Или пък Плиск. Не е било в нашите рамки. Търново, Търново трябваше. Значи, не, друго е мислено. А, името на София, не знаеш, то е... София е най-новото име, иначе преди това е било Средец. А преди Сердика. Това Сердика, ама Средец, българското име е Средец. Да. А защо е Средец? Значи, Средище, какво значи? Не е Средец, защото се намира в средата на българското землище, т.е. на земите, да, където живеят българите. И взимаш София, Белград. Да, да, да. 380 ами, км. Да, ама като е отбирана столицата, Търново е било в средата. И не и в средата. И ако... по-средата от София. Е, Лозана е в средата. В момента Лозана там мога да качим столица. В това... София е била 12 000, бе. Ще е сега толкова. Точно. Като махнем... Няколко нулички. Да, като мен и още такива. Ето и аз. Ама занимаха ти. А знаеш как ще стане хубаво тук? Ако се премести столицата на друго място, като за няколко години се измести цялата администрация... Какво се върна, брат? Придружаваш? Не, няма. Той другия град ще стане така. И тогава ще е по-свободно. Аз към Пловдив да го направя. Виж какво пише за 4 часа. Ще ми кажеш. Да. Телеграма за залавянето на Левски разкрива. От 3-4 години османците знаели, че е подстрекател на бунтовете, на бунтове и смут. От 3-4 години. Маса няма ли снимка? Как гледа? Знае ли са, че има такъв, маса няма ли снимка? Ето, откритието хвърля нова светлина върху последните месеци от живота му. Дълго време историците смятаха, че заптиетата не подозирали кого всъщност са хванали в нощта срещу 27 декември. Документите намерен през ноември в Османския държавен архив в Истанбул, сега се огласява за първи път. Значи,
османците са знали, че някой готви, че нещо се готви. Да. И, в смисъл, турската полиция тогава, обучена по френски образец, е знаела, че някой ходи рови, че има организация. Тя го е усещала, чувала тук там, но не е знаела нито кой е, нито колко са, нито какво е обхванала, нищо. Просто само слухове. И действително, когато залавят лески, те не са знаели, че това е главният апостол, да, че това е дякона, че това е човека, който ходи. Да. После се разбира, че е той. Тук има много легенди такива. Аз най-напразно винаги казвам, че трябва да се, когато се говори за история, първо трябва да седнеш да прочетеш официалната историческа литература на България, където българските историци не са дебили. Да. И се вижда в момента в спора с македонците, се вижда, че те не са дебили. Аз съм чел, че Левски има много двойници, такива, които се представят за него. Не, няма двойници. И това мит ли? Ето, това е мит. Това е мит. Левски е ходил сам, никога не е използвал двойници, винаги е ходил навсякъде лично сам да се свърши работата. И той не напразно е поискал той да бъде апостола, той да бъде човека, който ще обикаля, за да може сам да си свърши работата. Защото е знал, че ако се делегират, ако делегират права на няколко човека, ще стане като през априлското въстание. Едните дигнали въстанието и се бият с турците, а другия са скрил на тавана във Враца, са скрил на тавана на къща. Това е този бе Заимов. Заимов. Са скрил на тавана на къща, за да си облечен женски дрехи и Ботев там го намерил. И он го гони и го пъди и му вика, мяха се тук, че турците, ако ме намерят, ще ми изколят и семейството и мен ще ме заколят. Ти мани ми не е казал на комитета. Да, не, какво да казвам. А те хората можело някой да въстанат. Ма той не им казал, скрил телеграмата. Това, не, което съм чувал аз от баща ми, от мой дядо, който разказва, сега не знам дали е така, че Ботев, когато са минали Дунав, те са очаквали тук да ги посрещат много хора, готови вече за въстание. Обаче всички били се укрили. Да. И това, което друго съм чувал, че Ботев изобщо не е стигнал до Вола, а самите българи са го оправили. Е, тая е много разтеглива. Да, тук значи, не мога. Това, е много, не това са много легенди. Ботев е застрелян на Вола. Въпросът хиляда е, имат дали е застрелян. Така е, легендите ще са. Направим предаване. Да. Истина или по-друга. Благодарим ви, че бяхте при нас. Заповядайте по един подарък. Ще ви покани, колко ви имаме? Дезинфекция. Колко ще време. Искате ли да отправите някакви... Време. Отивайте на театър в театър Българска армия, големи намаления на билети. Най-хубавият театър в България прави. Ще си гледате, се радвате. Абсолютно безопасно е, защото щеш не щеш, си на 2 метра. Столовете са заштриховани. Аз искам да пожелая на всички зрители една успешна нова 2020 година, 2021 година, да бъдем много здрави и да се обичаме. Вие нещо да кажете. Да пожелавам. Здрава изполука на всички българи и бъдете повече българи, отколкото европейци, че малко останахме. Да. Да. Това ще кажеш. Кембе чорбая. Кажи нещо да... Бъдете щастливи и това е. Абсолютно. Така, най-важното е да сме щастливи. Ще дойде ли отново при нас? Стига да ни покани, поканете ли? Ще дойде, не? За да поговорим още малко. А пастичките как бяха? Трехотни са. Аз успех да дегустирам едната и така... Аз после ще... дегустирам. Ами има едни с маскарпоне, трябва от тех да даде. Аз най-ги обичам тех. Ами това... Ще кажем, ще ги разбира. Ще кажем, да. Маскарпоне. Това го нямаше доскоро. Как звучи? Как звучи? Баба ми се маскарпоне. Като панталоне. Персонаж от комическа опера Панталоне, нали? Мен винаги ми е харесало, като казах на едно време да са викали трандафор. Това на обувките? Да. А знаеш, ама че на европейските. Ама знаеш, че стояха към стената? Да. И така, за да се огънат. Точно, да. Да така бяха модерни. Да, 60-та година, 59-та година. А, деца така, нагоре. Стоянта мога да се като завият. Като на Тошко от цирка. Да, като... да, точно. Седели са? А аз съм знаете... виждал. Знаете ли двете момичета, че носите градско облекло? Не чисто народно, а градско облекло. Да. От коя година обаче? Може 300. Да по-ранишко малко. 28-ма. От началото. От началото на 20-те години. Началото на 20-те години. Да. Много са хубави. Прекрасни са. Да, благодаря. Те и с дрехи и без дрехи сигурно са хубави. Не, с дрехи сме по-хубави. А, не, ами така, бупш. Така. А сега ще ви покажем как сме най-хубави. Утре е Йорданов ден и отново ще бъдем заедно в кафенето на Бай Сандо. А сега ще ви поздравим с нашия танц.